Здравейте! На 3 и 4 октомври в град Пловдив Българската асоциация по ветеринарна кардиология организира двудневен семинар. Темата ще бъде електрокардиография, а лектор професор Роберто Сантили от Италия, един от най-известните кардиолози в света. В началото ще започнем с нормалното ЕКГ. Как то изглежда, как се анализира и какви грешки можем да допуснем при интерпретацията. След което ще продължим с най-често срещаните аритмии при кучето и при котката. Как да ги разпознаем, как да ги лекуваме. Това няма да бъде семинар, който е само с лекции. Ще има интерактивна част, в която ще обсъждаме реални клинични случаи, ще интерпретираме ЕКГ-та и ще обменяме опит. Подходящо е за колеги с интерес в областта на кардиологията, спешната медицина и анестезиологията, за такива, които тепърва започват и колеги с опит, които искат да надградят познанията си. Очакваме ви в град Пловдив на 3 и 4 октомври.